Добър вечер, започва денят УНЕР. Честит празник на всички дами, бъдете здрави, ценени и уважавани. А ето и акцентите от днес. Ще се реши ли политическото уравнение след поредното гласуване? Ще разберем от политолога Георги Киряков и от математика, професор Николай Витанов. Кой изяде асфалта от българските пътища, питаме бившият депутат Георги Георгиев. Камери на вота, възможен ли е пробив в системата? Отговорът от експерта по киберсигурността, доцент Златогор Минчев. Кой ще се изправи срещу Ердоган на президентските избори в Турция? Коментар на бившият генерален консул на Одрин Георги Димов. Време е да започваме. Ще се реши ли политическото уравнение след поредното гласуване? Ще разберем от политолога Георги Киряков и от математика. Професор Николай Витанов, добър вечер, господа, и добре вечер. Дошли. Добър вечер. Колко неизвестни има това уравнение, първо към професор Витанов? А, не са много. Не са чак толкова много. Тогава трябва да има решение, ако не са много неизвестни. Решението не е толкова сложно. Мнозинство след следващите избори за правителство ще има. Въпросът е дали ще има правителство. Какво толкова сложно има? Не се получава това мнозинство. Хем го има, хем не го виждаме. Господин Киряков? Ами има няколко задачи, които някои от партиите трябва да решат за себе си първо и след това да потърсят партньорство. Така да го кажа. Една от задачите е свързана с възможна коалиция, примерно между ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България. Тук въпросът е кой какво условие ще постави на другата партия, за да се случи едно такова мнозинство. Въпреки, че сега се казва твърдо не. Въпреки, че сега и двете страни казват твърдо не. Никой не е казал твърдо не. Аз поне на тези избори и до сега в кампанията не съм чул никой да казва твърдо не. И това е заради резултатите от предишните избори и заради заканите в предизборните кампании от предишните избори, където се начертаха изключително такива дебели червени линии. И след това тези червени линии послужиха като оправдание на партиите да не влязат в никаква коалиция и да кажат, ние така обещахме на избирателите, помня и Продължаваме промяната и Демократична България, ние обещахме на избирателите така и ние ще спазим това обещание, което сме дали. Сега не го чувате ли? Защото от Продължаваме промяната са категорични, категорично бе. Има много условия, които трябва да се изпълнят, за да може да се случи такова мнозинство. Има много условия, които и Демократична България, Продължаваме промяната продължава да поставят, разбира се, които обаче са неприемливи за партия ГЕРБ в случая. Това е едната възможна коалиция. Има и други възможни коалиции, които обаче ще изискат много по-сложни компромиси и от страна на партия ГЕРБ и от страна на други партии. Говорите за системните партии или запазете си мисълта и сега към професор Витанов, защото казахте мнозинство има. Какво пречеше и на предишното народно събрание да излъчи мнозинство, при положение, че по много въпроси видяхме едно солидно мнозинство? Вижте, то мнозинство има, то е повече от едно. Сега в предишното народно събрание, както видяхте, не стигнаха 5 гласа, така технически погледнато. За проекта кабинета Габровски. Да, за кабинета Габровски. Сега тия 5 гласа ще ги има. Тъй, че едно мнозинство е на лице. Възможно е друго мнозинство. Но там трябва да се случат някои неща. Аз това винаги го обяснявам на моите почитатели във Фейсбук по този начин. И казала кравата му... Козичката чула и казала ме и почнали салто морталетата. Господи, ако това стане, може да има и друго мнозинство. От какво зависи всъщност и да очакваме ли натиск отвън? Разбирайте от козяк натиск, така че да се състави кабинет. Пак се връщаме на вариант 1. Този натиск аз го наблюдавам, в кавички натиск разбира се, го наблюдавам от 2001 година. Когато уж пак под натиск отвънка се опитваха да принуждават Иван Костов да влезе в коалиция с НДСВ и с тогавашното, то не беше мнозинство на НДСВ, бяха 120 народни представители.
След това съм го чувал във всякакви формати, свързани с сини коалиции, с пак партията на господин Костов, ДСБ. Не се случва и никога не се е случвало натиск отвън да повлияе на възможността да се състави някакво мнозинство. Включително и такива междупартийни коалиции, които да участват в изборите. Виждаме, че от само себе си те се разделяха и се събираха многократно през годините и до сега. И това е поредното събиране от тези цикли, които те постоянно продуцират от избор на избор. Когато вижда, че формулата самостоятелно явяване се проваля, те решават, че е по-добре да се съберат и се събират. Сега се събраха, Продължаваме промяната и Демократична България, които пък се събраха на предишните избори или по-предишните избори. И така до безкрай вероятно ще се случва това събиране и разделяне, докато не се стигне до ситуация, в която тези партии, говорим тази една от тези коалиции, Демократична България, Продължаваме промяната, и другата коалиция ГЕРБ и СДС, защото и СДС е част от тази формула на събиране и разделяне през годините. Решиха преди известно време да се съберат с ГЕРБ, събраха се и се получи един коалиционен формат, който също не е в Но там ГЕРБ доминира. Когато говорим за Продължаваме промяната и Демократична България, там имат много разлики и как ще има единение по основни въпроси. Защо така реагирате? Те основните въпроси не са идеологически в този случай. Те са конюнктурни, да го наречем, и политически. И ще се върна пак на възможността да се направи тази коалиция между ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България. Защото това ще бъде решението на настоящата политическа криза, която, разбира се, не е от тези избори, тя е от няколко избори назад. Тя ще е решение на всички обвинения, че парламентаризма е в упадък, че парламента е с много нисък рейтинг, с много ниско доверие в обществото, че парламента не произвежда необходимото, за да се решат основни проблеми на обществото. Говорим и закони, говорим и решения, които да се, така да се претворят в решения на Министерски съвет, в управленски решения на Министерски съвет. И така стигаме до въпроса, нали, ама как да стане тази коалиция? И една от големите спирачки да се случи такава коалиция са местните избори, които са есента. Там Демократична България и Продължаваме промяната искат да съборят, да го кажем така простичко, статуквото на местно ниво. Искат да сменят кмета на София, искат да сменят кмета на Пловдив, искат да сменят кмета на Бургас, на Варна, на тези големи градове, където имат потенциал. Обаче представете си ситуация, в която те са на национално ниво коалиция, управленска, и почнат да водят някакви битки на местно ниво, на местните избори. Затова в това уравнение аз виждам единствената пречка местните избори. А местни избори ще има. Въпреки, че може да се изиграе, това е, разбира се, някаква спекулация от моя страна, може да се играе така играта, че примерно да си разделят, да си поделят тези големи градове. Но ние видяхме при тази подялба за местата, нали? Увидяхте това, професоре. Първо да ви питам, извън математиката, 2 плюс 2 в политиката 4 прави ли? Не. А колко прави обикновено? Зависи. 3, 5, 6. Колко прави? Общия случай прави по-малко 4. Ако политиците са достатъчно умели, може и да е повече от 4, но това по нашите краища ще го има рядко. Което означава, че ще направи по-малко, по-малко от 4. По-малко от 4. Защото се говори за фотофиниш. Ще видим. Но господин политолога е прав. Значи, много важни ще са общинските избори, обаче има един такъв момент. Ако след тия национални избори някой успее да направи редовно правителство, то той ще организира общинските избори. И тогава играта вече ще е съвсем друга. Тъй, че да не подценяваме шансовете за поява на редовно правителство след изборите на 2 април. Но този вариант, за който говори господин Киряков, правителство между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС. Изглежда ли възможен на базата на евроатлантическото мнозинство, на базата ето сега, на фона на войната в Украина? Дори виждате, те са на едно мнение относно и паметника на Съветската армия. Всички в един глас казват, нека да го демонтираме.
Значи, възможността на това правителство е пропорционална на успехите на руската армия в Украина, колкото и парадоксално да звучи. Ако руската армия постигне успехи, то южния фланг на НАТО трябва да се укрепи. Разсъждавам аз. Укрепването на южния фланг на НАТО минава през редовно правителство в България. Но отражението на войната тук, на местна почва, как изглежда? Защото виждаме, те по тези теми са на едно мнение. И опитва ли се ГЕРБ да направи така, да измести фокуса от това въпрос и към двама ви? Анти-ГЕРБ, антистатукво, за евроатлантическо мнозинство, ако искате дори това противопоставя на изток-запад? Много по-тривиален е. И този отговор е валиден, но е много по-тривиален отговор тук. Тук въпросът е за, в българския контекст, за оцеляването на Бойко Борисов като политик и за оцеляването на Иван Гешев като главен прокурор. Понеже са под някаква форма скачени съдове Бойко Борисов и Иван Гешев, е много важно Бойко Борисов какво решение ще вземе. Дали ще вземе решение да предостави на тепсия на Продължаваме промяната и Демократична България главата на Иван Гешев срещу коалиция и срещу това, примерно, Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ СДС, да не гласуват имунитета, който Гешев би поискал на Бойко Борисов като народен представител. Той не даде ли главата на Гешев вече? Не каза ли? Не, защото господин Гешев е много опитен играч. И много добре разбира какво може да му се случи и даде няколко сигнала, още преди да започне изборната кампания, какво ще последва, ако, примерно, Бойко Борисов реши да жертва Иван Гешев. И той го даде ясно този сигнал. Излезе и каза, делото за къщата в Барселона върви. И по време на кампанията може да излезе някаква информация за това дело. Помним го това нещо и аз също го чух. Да, това беше знак. Много зависи, сигнал, много зависи какво ще реши господин Борисов за това дали да има правителство или няма да има правителство. Дали да жертва Иван Гешев или да не го жертва. Тук обаче, разбира се, нещата минават и през някаква форма на съгласие на ДПС, която обаче не може да бъде включена в тази конфигурация след изборна за правителство. Така че всичко е в ръцете в случая на вътрешно-политически сили, вътрешно-политически лидери и това какво те мислят за себе си в рамките на периода до изборите. Ако се случат тези важни неща, Продължаваме промяната и Демократична България, е възможно да кажат, окей, това са наистина изтрити червени линии, които виждаме, че ГЕРБ искат така или иначе да преодолеят. Разбира се, и още едно условие, ако Бойко Борисов не участва пряко в управлението на страната. Нещо, което те го поставят много отдавна. Винаги може да се намери формула. Може и Христо Иванов да не участва. Може никой от Продължаваме промяната да не участва. И те са готови на такова нещо. Обаче трябва да се намери формулата на експертен кабинет, на техническо управление, на каквото се сетите. На платформа, върху която да се стъпи, за да се реши политическата криза, да се приеме някакво законодателство, преди да се пристъпи пък към преговори за правителство. Може, примерно, Демократична България да кажат, искаме да се приемат всички възможни закони, които така се отнася до съдебната реформа. Или да кажат да се потвърди подкрепата на България за Украина, като се изпратят веднага, примерно, някакви оръжия. Да. Като какво още? Нещо в образователната сфера кажат, че трябва да се приеме и то се приеме. И ред такива така знаци, които трябва три условия да за подкрепа дадат. Пълни от Демократична България в предишното 48-о народно събрание. В тази формула, професор Витанов, тази политическа формула, за която говорим, каква е ролята на ДПС? Важен фактор ли си? Може ли голяма да избегнем е тази роля? Нека шеговито да кажем следното. Какво е властта? Да управляваш оперативно? Не е да разпределяш порциите. Който разпределя порциите, той управлява. Значи, господин Бойко Борисов е изключително опитен политик. България има само един по-опитен от него. Казва се Ахмед Доган ли? Да. Така че да не бъдем толкова песимисти, че няма да има правителство след изборите. Има всички предпоставки да има едно експертно правителство без участие на видни политически фигури, нещо ала Габаровски, който да бъде
Кое тогава ще накара то да бъде подкрепено от народните избраници? Правителство Лъгабровски, както казвате вие, защото говорите, може би, за коалиция между системните партии. Аз така разбирам. Ами днеска е 8 март, нека да не подценяваме дамите. Госпожа Нинова може да вземе 6-7%. Те може да стигнат за съставяне на такова правителство. Между ГЕРБ, БСП и ДПС. Но пак да се върнем на основата. Какво е властта? Като ме питате какво е основата. Те, това е основата. Разпределяне на порциите. И как да накараме хората да гласуват на финала на нашия разговор? Когато властта, гледаме да, властта, се, като разпределянето на порции, имате тлъсти порции. Въпросът е как се разпределят тези порции и кой ги разпределя. Ако е в рамките на едно конституционно управление, което се базира на някаква програма, на някакви приоритети, на някакви разписани цели и задачи, които трябва да се постигнат в рамките на 4 годишен мандат, разпределението на порциите не е проблем. Разпределението на порциите е проблем, когато става през корупционни практики и когато става чрез намигвания, както господин Доган е казвал неведнъж, и усмивки, такива тайнствени усмивки към определени хора, когато става задкулисно това нещо. Ако разпределението на порциите става не пред хората, както се опитваха ПП да го представят, и защо може но да бъде наистина на базата на сериозни преговори, не е проблем. Защото в край на краищата бюджета е баница, която трябва да се разпредели. Въпросът е да се разпредели справедливо. В този смисъл властта не е порок, властта е, може да бъде и полезна. Професор, не вярвате, значи какво може да накара народа да гласува? Много просто. Какво е националният интерес? Винаги съм казвал. Ами националният интерес е да има за народа. Е това, което може да накара народа да гласува. Да има когато и за народа. Когато да има и за народа. Е, в какви пропорции става това за народа? Да е в по-справедливите пропорции. Да не трохите за народа, пък някой да обира кайма. Ето кайма. Така. Виждате, това искам и аз да кажа. Да. И ви очакваме отново професор Николай Витанов и Георги Киряков пред Дънят Унер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.